Да, извън музиката, с какво се занимаваш? Човек да храни къща днес не е лесно. А, да. С две песни за три години. Абсурд. Невъзможно. Е, имаше си такива разни откъслечени участия, концерти тук-таме. Друго какво? Спортувам, много спортувам, с много хобита имам. Направихме преди две години футболен отбор, музикантите, певци, рок-музиканти. Така събираме се през седмицата и ритаме и национален отбор, става въпрос, направихме. И нали ги играхте с Италия? Играхме срещу Италия, да, ги победихме с 1-0 така на Народна армия на българска. Те го даваха по втора програма. Да. И... сега може би... влагаме много неща вътре. Надеждата в футбола заложена на музикантите, а не на професионалните футболисти. Ами може да се каже, че доста причини. Добре сме се сработили и нищо чудно, ако излезем срещу някой така по-добър отбор, нищо чудно и да победим. Какви? Вие сте явно много диаметрално противоположни, едва ли не, много различни, независимо от това, че сте брати. Родни братя. Каква зодия сте, Бойко? Аз съм Телец. Телец, а ти? Преди няколко дена ми беше рождение. Да. О, чистото на Патерица. С Лили Иванова на една дата. Аз съм на 16 януаря, съм Козирог, аз съм с Шеде. Много я обичам Шеде. Датите на известни певици. О, той е роден, освен с Лили Иванова и с Шърли Маклен, Барбара Стрейзанд и Ана Окса. Така че е много по-голова. Четвърти има много, да. Но за разлика от тях, той е твърде праволинаен и по-скоро той ми прилича на Козирог, отколкото ти. Знаеш ли, аз съм... нали знаеш, че асцендентите влизат по-късно? Аз съм вече на 36 години, значи аз съм вече в асцендента, ми влияе повече. Аз съм Телец, неговата зодия. Асцендента ми е Телец. Така. А това асцендент може би е Козирог. Не, не знам. Не съм сигурен, мисля, че е Лъв. Ама сигурно аз не съм влязал още в... Добре, преди да продължим разговора, аз предлагам да чуем едно изпълнение, соло изпълнение на Диан, да. Който, както разбрахте, в един момент решил, грабнал си шапката съвсем особено, по-скоро може би китарата. И... а, без китара, с микрофона ми го откраднаха на граница на българската митничарите. Сериозно, само като си отворих сака, имаше останала шнура, това беше. АКГ е много хубав микрофон. Е, добре, че шнура поне са оставили. Аз го подарих после на един български музикант. Да. Но въпреки всичко, ти си се умял да пееш там и без микрофон. Да, пял съм то много пъти. И с други музиканти направихме дуо, така че много неща ми минаха. Добре, нека да чуем едно соло изпълнение на Диан Делчев. Конте партиро. Sogno e l'orizzonte manca le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me su. Le finestre mostra tutti il mio cuore che ha acceso chiudi dentro me. La luce che ha incontrato per strada. Sei lontana solo all'orizzonte mancano le parole. E io sì lo so che sei con me, tu mia luna, tu sei qui con me. Il mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Non ho mai veduto e
vivem, adesso sì vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, no. Странен знак имаше на видеоматериала. Знак, който е свързан по някакъв начин и с купата, която е тук пред нас на масата в студиото. Купа от фестивал, международен фестивал на изкуствата в Северна Корея, където съвсем неотдавна вие сте били. Да. И не само, че сте били, но ето и приза. Да. Тук пред нас. Трето място. Трето място. Да. Бронзово отличие. Малко или много е това от позицията на вашето самочувствие? За нас е малко, тъй като ние сме свикнали на по-големи награди, където и да ходим. И до сега не е имало фестивал, само на едно място в Румъния, където не бяхме наградени. На всякакви други сме вземали награди. Но тук беше... Бяхме с нашите колеги Валентин... Иванов и Десислава Иванова. Валери Иванов и Десислава Иванова. Да, акробати. Бяха гости преди време в предаването тук, да. Акробати, много добри артисти, които също спечелиха бронзово отличие. Така че нашата група се състоеше от... Нашата страна се състоеше от четирима участника, които, дето се казва, на 1000% спечелихме награди. Там награди се дават, значи бяха над 80 страни, повече от 1200 участници. Едновременно в 8 зали се провежда фестивала. И един цирк, тъй като и цирково изкуство имаше, тъй като е фестивал на изкуствата, в него имаше танци, имаше оперни песни, имаше диригентство, имаше циркови артисти, поп-музика, много различни неща. И най-накрая, фактически, голямата награда и всички останали награди се раздаваха, така и никой не може да разбере как точно се бяха оценени, защото се раздаваха общо, а не... Отделно за музика, отделно за танци, отделно за цирк артист. Всичко беше общо. Те отиваха в крайна сметка при големи оркестри, такива хорови оркестри, например монголците, те бяха сигурно 50-60 човека, ако не 100 човека, може би, хоров оркестр. Ами, като си помисля, че човек, че наградите бяха раздадени малко политически, тъй като първа награда отиде при Монголия, оркестър с генерали и полковници само, които пяха Калинка Малинка и такъв тип песни. Руснаците взеха голямата награда, които са от около 120 човека, 130, също такъв хоров оркестър, едни циркови артисти също 60 човека, те имаха 45-минутен номер руснаци. Общо взето китайци взеха награди, такива съседни страни, които са много тясно свързани с Корея, така че на фона на толкова много участници и толкова много страни за нашата малка страна, това си е голям успех. Безспорно трето на място. Това пък ви амбицира допълнително за нови битки и изяви в борба за първото място. Не им прощаваме изобщо. Вчера вие с Диан в едно радиопредаване си говорихме за Северна Корея и той едва ли не възторжено се изказа за тази страна. Нека да кажа, да, в случай казах някои хубави неща за хората, че са така приятни, че са пламенни, одухотворени. За други неща не съм, може би.
Да, нека да стане дума и за негативите в една страна, за да си повдигнем ние все пак самочувствието като българи, че